Днес с ето тази отиваме на панигюрище за... Колко е? Две нощувки, нали? Да. Две нощувки. Не, да. Да, това е една нощувка. Прекарваме си и ако го заболи стомаха, една ще го даде къпче, ако го боли главата, аз ще му дам. Това си до нас. Вие, нали да ме се спойте с ним? Ще му вземем бъдницата. Виж? Въпки. Дигни ми, дайте ти нещо. Не приятели, виж, хоп. Поне един ден да не учиме. Да. Това много яка поляна, малко. Ни по-лесно покажи водата, бе. Къде? Девин ми да. Ти се подуши. Къде? Стой така. Да, бе. Че трябва да се редуваме. Трябва да си пазим вода. А? Какво? Ние сме мъжи. Ние сме такива. Да се даме. Аз и Макс и ти да си жена, брат. Не, бе. Да, бе. Аз си взимам каплия, Уния. Госпожа? Да, ти си ми казал. Госпожа? Знаете, мама ми е дала гарчета за глава. Да, бе, ще ти дам нещо. Ама няма да пиеш. Да, знам. Ето. Ако леглата са отделни. Бах, яката поляна, брат. Сега ще се върна. Буквално е най-яката поляна, където съм виждал през живота ми. Добре, аре да правим тейст тест. Е това. Караме се 108. Първо съм аз. Давай. Ето. Прилича на такова, като Хелин. Аз ще го върна, аз ще си го оставя после това. Шо, аз ще е пъръм. Майка му два спим. Не се след. Тя са много добре за повръщане. Дори не трябва да повръщане. Любимите ми вече.